Саши Илич обаче от друга страна може да разчита за първи път на две от трите нови попълнения. Марселино Карасо, който сяда на резервната скамейка, и разбира се на Жираир Шагоян, който получава шанс още от първата минута. Значимо е присъствието. Мосюга. Шопов. Добре успя да се завърти Станислав Шопов. Елиминира съперник. След това набързо успя да изведе и Бран Морено на прекрасна позиция. И това е дуспа за ЦСКА. Първият момент, в който армейците успяха да покажат малко по-комбинативен и динамичен футбол в половината на съперника, води до дуспа, която Янко Георгиев направи срещу Бран Морено. Положение, до което се стигна почти изцяло благодарение на работата от Станислав Шопов. От момента, в който той пое топката, елиминира съперник, обръщайки се много технично до комбинацията с Дюкенс на зон, то има шанс да добави още едно попадение на своята сметка. Това повторение пък идва да ни увери, че засада на Бран Морено няма. Дюкенс на зон се засилва, стреля и ЦСКА открива резултата. Минутата е 19-та. Местна зон със сигурност не най-бляскавите 17-18 минути за тима на Саша Илич. Само че в един момент ЦСКА буквално избухна в организацията на атаката, която доведе до дуспата. А Дюкенста зон оттам насетне не сбърка. Назон с добра работа с гръб към вратата на Янко Георгиев. Бран Морено сега шанс за ЦСКА. Добре смени посоката. Бран Морено 2-0 за армейците. Само за 4 минути ЦСКА се разписва на два пъти и до голяма степен улеснява задачата си от тук насетне. Действие от страна на червените. Комбинацията между Станислав Шопов и Дюкенс на зон. Между другото, много умело още на първо време Шопов пропусна топката, за да стигне тя до на зон и да стане тази комбинация изобщо възможна. Там насетне пък Бран Морено отлично, разчитайки на индивидуалните си качества, изигра ситуацията, за да изпрати топката във вратата на Янко Георгиев. Четвърти гол пък за Бран Морено. Както сезона стартира в FBET Лига, той категорично е един от тези футболисти в тима на Саша Илич, които се представят в коренно различна позиция срещу Пирин и изобщо контрола върху събитията. Казвам това на фона на неубедителната форма, в която се намира тима на Красимир Петров, който пък сега тук се учите с града, а след това Димитър Евтимов свърши превъзходно работата си, изпреварвайки Станислав Костов. В крайна сметка флага за засада е вдигнат. Станислав Костов обаче намери начин да се измъкне от Кохиматай. Но тук по-скоро мисля си, че не беше в засада Станислав Костов. Тибо Вион покриваше, така че тази намеса на Димитър Евтимов е повече от ключова и повече от важна. Точно когато говорих, че Пирен е поставен пред много тежка и трудна задача, то пролетата можеха да ме опровергат и да намалят изоставането си наполовина. Тук брилянтна работа страна Ради Цонев. Иван Тасев сега! Ето го попадението за Пирин. По-малко от 3 минути след като допуснаха втория гол в този матч, пролетата се разписват. А Иван Тасев остана очи в очи с Димитър Евтимов, успя да го преодолее. Тук работата, която Ради Цонев свърши, беше направо превъзходна. Тази импровизация на бившия полузащитник на Левски буквално може да влезе в учебницата. Топ, която мина между краката на Амос Юга.
Не може да се говори за по-сурово наказание. Жълтия картон обаче беше уместна санкция за Веле в случая. Купчев. Продължава Христофор Купчев. Подаването му е за Станислав Костов. Иван Тасев сега, може би трябваше да стреля още на първо време. Костов. Неговия шут е блокиран от Юрген Матай. Предизвика на места на Димитър Евтимов. Ето тук още можеше да завършва Иван Тасев. Преценил обаче да влезе в комбинация с Станислав Костов. Лицет. Тогава пробва с едно докосване, просто да отклони за Шагоян. Тибо Вион сега. Към Шагоян. Подаване на арменеца, което не беше достигнато от Бран Морено. И тук обаче се видя добрата визия и интересната идея, която арменеца демонстрира. Чели високата топка, след това Линцет и Назон не се разбраха. Иван Тасев, отлична работа на Иван Тасев. Успя да премине през двама играчи на ЦСКА. Възможност за Пирин Цонев, спасяване на Евтимов. Ето гостите създават пред Димитър Евтимов. Първо премина през мен, Коха, след това изпревари и Християн Петров. Основна заслуга за тази опасност пред вратата на Димитър Евтимов, която завърши с изстрел иначе на Радослав Цонев. Той с известна доза шанс съхрани притежанието за Пирин. Смоленски. Шоколаров. Празна зона пред Вячеслав Велев, който комбинира с Иван Тасев. Удар на Иван Тасев. От малка го реши сам да завършва тази атака. Не точно е това изпълнение на тийнейджера. И логика обаче сякаш в подобни негови действия. Казвам го не за друга, защото той просто събра доста самочувствие в хода на двубоя. И ако този двубой приключи с успех на ЦСКА, то армейците с това започнах и своя коментар, ще се изкачат на второто място в класирането. Шопов. Точен изстрел, който не затрудни Янко Георгиев. Три точки. Диогеров. Слав Фирданов с едно докосване постави топката на пътя на Славчо Шоколаров. Иван Тасев. Със сигурност Иван Тасев е играча. Състава на Пирин, който тази вечер направи най-добро впечатление.